Здравейте! Днес сме с Светлана Боянова в видеоразговор. Госпожо Боянова, разкажете ми какво смятате вие по повод този диалог между веригите, Министерство на земеделието и българските земеделски производители? Може би преди да отговоря на този въпрос е хубаво да видим дали имаме всички еднакво разбиране за ситуацията, за да знаем защо са такива мерките. Идеята беше да видим какво е отражението на коронавирус епидемията върху агрохранителната верига в България. И когато видиш отражението, ефекта, тогава предприемаш съответните мерки. За съжаление, към момента в България такъв анализ не може да се направи по простата причина, че ние, аз говоря вече тук в качеството си на експерт и не от името на Института за агростратегия и иновации, виждаме, че няма как да се сравнят данни в агрохранителната верига за произведени количества, предстоящи за производство и рекрутирани площи, цена и така нататък на продукцията, въобще цялата дистрибуция, за да кажем, ето, преди коронавируса беше така, след коронавируса стана така. И за сега всички така мерки, които се взимат от държавата, бих казала, че по-скоро не са свързани с ситуацията на коронавируса, извън тези, които държавата взима в рамките на възможностите, които се предоставят от Европейския съюз, например по програми за развитие на селските райони. Ако трябва да заключа от това, което чета по медиите и изказванията и позициите на браншовите организации най-вече в различните естествено сектори, животновъди, зеленчукопроизводители и така натам, мога за себе си да кажа, че очевидно в самото производство проблеми свързани с осигуряване на всички необходими за едно производство неща като семена, посадъчен материал, машини, по-скоро не се наблюдават, говоря, в резултат на коронавирус епидемията, защото на ниво Европейски съюз се взеха мерки за зелени коридори, за предвижване на стоки, обявиха се като essential, т.е. съществени бизнеси и затова в рамките на Европейския съюз тази търговия се прави всичко възможно да продължи своя ход без сътресения. Имаше в началото, естествено, имаше в началото някои проблеми по отношение на движението на тези стоки в общността, които се елиминират постепенно. Също така по отношение на работната ръка, този въпрос очевидно за Европа и за страни като Германия, Великобритания, Италия седи в много сериозна степен, защото те разчитат най-вече на работници от Източна Европа и поради това се взе решение да може да върви свободно и работната ръка. Но когато говорим за осигуряване на работна ръка в българското производство и особено когато е необходимо сега да бъдат събирани някоя земеделска продукция от сорта на зарзавата от оранжериите, също така розобера, после ще дойдат и череши, праскови и така натам. Очевидно този въпрос, поне от това, което аз съм наблюдавала, той е стоял винаги. Ако се върнете в много публикации навсякъде и минали години, ще видите, че това е един проблем, който седи пред българското производство и не е толкова в резултат на кризата с коронавируса. То реално в момента не знаем коронавируса какво пораща. Точно поради тази причина аз смятам, че да, добра възможност е, че безработните лица ще могат да работят и в сектора на земеделието, за да подкрепят бранша, обаче е много общо, бих казала, защото ние не разполагаме с информация официална каква точно работна ръка се изисква от нашия земеделски производител в страната, от какви точно нужда, къде, по колко, по области е необходимо да имаме такава допълнителна работна ръка. И само да вметна, аз имах разговор с някои земеделци,
Значи те казват, да, има желание безработни бармани да дойдат, да речем, при нас да работят, обаче аз всяка година ползвам от съседното село около 10 така по-възрастни хора, които ми помагат да речем, съденето или прибирането, и аз искам тях да си ги поддържам, защото те всяка година ми помагат и аз всяка година разчитам на тях и искам да си ги подкрепям и сега. Така че по-скоро може би няма да се възползвам от тази възможност. Искам да кажа, че всичко е много индивидуално, а и при липса на конкретни данни просто изглежда една мярка, която не знаем точно до какъв ефект и колко ще се възползват от нея и едните и другите, тези, които търсят работна ръка и тези, които могат да я предложат. Също така по отношение на производството на храни. Вече говориме тук за самите преработватели. Аз лично смятам, пък и в началото, както първите седмици имаше пресконференция в Министерски съвет с преработвателите, те всички ни увериха, че там няма проблем, дължащ се на коронавируса. Тоест, по веригата, като вече взимаме вторите преработвателите, очевидно някакви проблеми, които да излизат за тях като преработватели, не стоят на този фон. Може би мога да кажа, че специално за в земеделското производство, да върна по-скоро към тях, може би във връзка с производството на мляко, също ще се появи проблем, който идва вече като сигнал от производителите на мляко, животновъдите, които гледат крави за мляко, тъй като те казват и са притеснени, че изкупната цена на млякото, поради това, че в другите страни членки може би ще внасят в България мляко, ще паднат за българските производители на мляко, и това вече се дължи на коронавируса. Но това пак казваме по мнение на браншовиците и данни за това какво е било примерно като цена на млякото сега официално да се излезе и да се каже, да се сравни с предходен период и преди коронавируса, няма. Тоест ние говорим в момента само на статии, които са казани и становища на колегите от бранша. Не че имам съмнение и не трябва да им се вярва, но просто казвам, че няма цифра, няма данни, които ние да може да сравняваме и да кажем, да, ето това се дължи на коронавируса. По отношение вече на другата част от агрохранителната верига, която напоследък вече тук последните 2 дни очевидно създаде страхотно напрежение, и аз лично смятам, че това е много погрешно, чисто държавнически, в такива напрегнати моменти за цялото общество, другите хора извън агрохранителната верига също ги касае като потребители. В момента хората са притеснени, говоря извън нашия сектор, там където изцяло са затворени ресторанти, заведения за хранене, там където хората наистина няма какво да работят и се притесняват и за доходите си, да ни говорим пък тия, които са в тежко състояние и са в болници и здравето им не е добро заради коронавируса. Имайки предвид всичкото това напрежение и страх у хората, мисля, че се създаде един допълнителен стрес по отношение на агрохранителната верига. И категорично вече тук мога да кажа, че няма наистина нито една цифра, която да подкрепи предложенията, които Министерството дава, а именно да се отделят 50% в търговските вериги от българско производство, което само по себе си звучи наистина много така патриотично, много добро, но без да има предварителна подготовка за една такава мярка. Аз смятам, че трябва да се не да се противопоставят и изострят всички по веригата, от производителя, преработвателя, търговеца, потребителя, и трябва да се търсят други решения, защото партньорите трябва едни без други да не могат да съществуват. Тоест, те трябва да имат толкова добри партньорски отношения, и мисля, че тази мярка, която се предприе, показва всъщност, че една част от веригата е много слаба и сама не може да се оправи. Затова се иска помощта на държавата. И след като очевидно може с законодателни актове, така малко бих казала, с
с авторитарни така мерки, силни, да се налагат правила. Аз видях, че Министерството се опитва да намира други механизми, очевидно срещайки вече от търговските вериги реакцията. И така си мислих, след като така или иначе вече държавата ще се намесва очевидно в този процес. Сутринта видях, че дори министър Танева каза, че събират, правят списъци на земеделски производители, мисля, че по райони има 160 търговеца, които могат да купуват и са заявили желание да купят тая продукция. Очевидно, че държавата вече се е намесила. Тя го играе в момента като търговец, бих казала, посредник, защото това е дейност, която го прави един търговец. И в тази връзка, за да се установи партньорство, очевидно, чрез държавата, така си мислих, защо след като се прави това, да не се създаде едно българско, да речем, държавно дружество, което да се занимава с изкупуване на продукцията от земеделците, цените, да се занимава изкупната цена на всички тия продукти, да ги окачествява, да ги сортира, да си направи центрове за логистика, където да се събират количествата, да ги транспортират, после да ги продават на веригите, и така със сигурност ще защитят както земеделските стопани и ще им гарантира предлагане на тяхната продукция на цена, която очевидно могат да договорят, и веригите пък от своя страна ще имат за контрагент Министерството, което очевидно ще предложи така своята помощ за, как да кажа, за представяне на българските продукти в веригите, защото това, което се предлага и за паркинзите да се слагат български продукти, също не ми се струва доста привлекателна идея, бих казала. Това е идея на самите магазини, доколкото разбрах, но аз мисля, че за да се избегне това напрежение, тъй като така или иначе държавата очевидно иска да помага, и това се приветства и от земеделците, най-добре според мен е ще бъде така, държавата да поеме всичко това като дейност, защото очевидно нашите земеделски стопани, въпреки че имаха голяма възможност да се обединяват и да продават заедно количества, дори през мерки на програма за развитие на селските райони и създаване на организации на производители, точно за да могат да се продават стоката заедно и по този начин да са по-силни от веригите, тази мярка не се случи. Очевидно, държавата трябва да го направи вместо тях и да продава тяхната продукция, да изкупува, да се правят логистични центрове. Аз мога да предложа дори цифрово решение по отношение на такава. Така от хъба бихме изработили една платформа, през която всичко да става в цифрови. Такава една платформа, която да обслужва интересите на всички по веригата агрохранителна в България. И така бихме престанали с така или иначе, ако самото действие, както казват, задължаване на веригите с постановление на Министерски съвет не противоречи на европейското законодателство. Още повече вчера разбрах, че се предвиждат 5 милиона лева, мисля, държавна помощ, de minimis, за която да се даде на търговците, за да могат да купуват суровина от земеделските производители. Вместо тия пари да се дават на търговците, по-добре е да се създаде с тия пари едно търговско дружество, което и занапред може да работи. Имаше такива идеи да се правят, ако си спомняте, за овце, за Катар, или не си спомням точно, да се продават. Очевидно, момента за България, за пазара, може би е назрял, защото аз лично не виждам, ако използваме такива два вида мерки, пазарни и непазарни, в рамките на Европейския съюз, друго решение. Иначе мерките, които са свързани с прилагане на европейските мерки в България, свързани с производството, от сорта на удължаване на срокове за изпълнение на проекти, има по държавните помощи, знаете, за инвестиции в зеленчукопроизводителите и овощарите. Също даване на авансово плащане по тия инвестиционни схеми, изплащане на СЕП, на зелени, изобщо агроекологи, всички възможни мерки по-рано за помощ на земеделците.
аз лично ги смятам за правилни, но всичко останало, даване на пари за кланиците, на кланиците, за да изкупуват агнешко месо и така нататък, това звучат всички тия мерки доста добре, приемат се, виждам и от бранша, харесва им, но пак казвам, те нямат една цифра за себе си, за колко говорим, къде са те, отговарят ли на изисквания и така нататък. Тоест, аз мисля, че мерките се взеха без дебат, без необходимата обосновка и за това, се притеснявам да не би с тях напротив да не се помогне или всъщност кратковременно да се помогне с това, защото за мен е проследимостта, после и контрола върху изпълнението на тези мерки е доста спорен, тъй като, например, кредитите, които се мислят да се дават, нисколихвените кредити, които бяха обявени за зеленчукопроизводители, овощали, ще бъдат с залог обвързаната подкрепа, която те трябва да получат. Там знаем, че става с фактуриране. До сега къде продаваха преди коронавируса, миналата година, всички зеленчукопроизводители, например. Ако речем, че не е било на виригите, защото са нямали достъп, очевидно остава да бъдат на ресторанти, заведения за хранене. И аз, примерно, да, разсъждавам, ако след, дай Боже, мине бързо кризата, ние, нашите земеделци, отново ли ще продават на ресторантите или на търговските вериги, ако пък оставим ресторантите без продукция лятото, нали, има много аспекти, които според мен не се изговориха, не се... Факт е, че въпросителни много изкачат. Единственото така, което ще е ясно, е, че има страшна динамика в ситуацията, т.е. утре може да е нещо съвсем различно. Точно. За финал искам само кратко да ви попитам, смятате ли, че тази ситуация с веригите, с коронавируса и въобще ще създаде една предпоставка в земеделските среди да вземат, наистина да почнат да се сдружават и да видят, че това нещо е полезно за тях? Аз мисля, че държавата трябва да ги направи силни, всички по веригата да могат да договарят и да се споразумяват помежду си. Но това няма да стане по начина, по който в момента се предлага, защото той ги разединява. Този начин ги кара те да настръхват, да си опъват всичките до последно, да има напрежение между тях. Няма как един производител на какъвто и да е продукт земеделски да не мисли още от миналата година. Нали? Това не е нещо, което се прави от днес за утре, какво да произвеждам. Тоест, той трябва още от преди да почне да произвежда, да знае кой е неговия купувач. Така е. И дали този купувач, който той търси, е неговия наистина, това означава, че той е направил разговорите с тях, стигнали ли са или не са стигнали споразумения за цените, но това всичко трябва да стане преди да може да се произведе съответното нещо, защото това... Този продукт най-вероятно ще трябва да отговаря на някакви изисквания. Ти трябва сам да прецениш, ще можеш ли, не можеш ли да го произведеш. И тогава ще разбереш дали това е твой купувач. Защото, например, една голяма част от фермерите, тези, които са по-малките био, те продават на фермерските пазари. И да, т.е. те знаят за кого го произвежда това, което искат да произведат. И аз затова мярката за отваряне на фермерските пазари специално, да почнат пак да работят, я одобрявам. Тя е свързана с коронавируса и тя наистина може да се каже, че ефектът от коронавируса, ако не бяха отворени, щеше да бъде, но там е измерим, защото ние там знаем кои са фермерските пазари, колко производители, какво продават. И това може да бъде проверено с данни. Но за всичко останало ми се струва много така емоционално. Емоционално започваме да се настройваме помежду си, едва ли не, да почваме да се мразим. Ако имаш обратно мнение, значи ти не си така, не мислиш за българското, не искаш да имаш, не си патриот, което според мен е изключително в момента, в момент на криза не е нужно. Само искам да кажа, аз дори направих един такъв коментар в моя профил във Фейсбука, че ако трябва да гледаме нещата
които се случват в момента, не е лошо да гледаме историята. И в едни такива исторически моменти, като голямата рецесия през 30-те години, когато целият свят е бил в страхотна, в много лоша ситуация, икономическа, естествено, тогава урока, който е научен, е бил, че разделянето, всеки сам да се оправя, така замразяването на движението на хора, на капитали, на пазари, само е така водило до сериозен икономически спад. И ние трябва да мислим в перспектива, а не на пожар в момента да спасяваме ситуацията, защото аз не виждам и точно какво спасяваме, ако ме разбирате от целия разговор на мен. Всъщност това ми е най-притеснителното. Кое точно от коронавируса спасяваме? Или всъщност използваме коронавируса и епидемията да решаваме въпроси, които стоят много отдавна в нашия сектор и ние всички си ги знаем. И за работната ръка, и за напояването, и за това дали има връзка на фермера с преработвателя или на фермера с търговеца, защото един преработвател, например, сега се готви явно някаква помощ за пак зеленчукопроизводители, овощари, която да обаче се дава, ако е продадена стоката на преработвател. Ама нали се сещаме, че един домат за прясна консумация не е със същите качества, на които трябва да отговаря един домат за преработка в консервна фабрика. Ние имаме ли готовност нашите земеделски производители това да произведат, колко количества, иска ли ги преработвателния бранш? Това са въпроси, които са практически и трябва първо да си отговорим, за да може да казваме коя мярка ще правим и коя не. Иначе пари от програмите за развитие на селските райони смятам, че има на ниво Европейски съюз много голямо разбиране за гъвкавост. Въпросът е, ние успяваме ли наистина да ги използваме по най-добрия начин, защото, примерно, Войчеховски днеска в писмото до министрите на земеделието казва, че, примерно, може да се използват парите от програми за развитие на селските райони, за здравни услуги в селските райони, за възрастните хора, например, за доставка на храна. Е, такива едни неща, които ние дори не ги говорим. И аз мисля, че да, агрохранителният сектор сам по себе си е много важен, но той е част от живота на всички нас като хора и ние не трябва да ги настройваме ни срещу други. Това за мен е най-ключово в момента, да не използваме коронавируса в посока да защитим само едните, а другите не. Това няма да е добро, защото ние сме част от една обща система и трябва да си помагаме, трябва да сме солидарни. Чудесно. Това може да е един прекрасен финал на този разговор. Много ви благодаря и ще следим с темата със сигурност. Е, да, трябва да я следиме. Като отговорни хора трябва да следим наистина ситуацията и, както казах, да се помага, не да се разделят хората и се търсят повече допирни точки, така, щото и след кризата хората в агрохранителната верига да могат да работят без напрежение. Благодаря ви за този разговор. Ясно.